Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Михаил Михайлов се интересува от това, защо във Формула 1 не използват задвижване на всички колела, вместо текущото само задно. Ами в момента правилата не позволяват да има друго задвижване, освен това на задните колела, но в миналото имаше много сериозни експерименти за автомобили 4x4 в формулата. Говоря за края на 60-те и началото на 70-те години на 20 век. Специални материали сме писали за тях в списанието преди години. Сега, какви бяха проблемите? Косуърт, Макларън имаха подобни проекти, Матра имаше много развит автомобил тире от тогава на времето. Проблемите са няколко, които спряха тогава развитието. Косуърт специално имаше супер развит автомобил, свързани с тегло, свързани с сложност на изграждането на тази система за пренасене на усилието към четирите колела, гуми, не на последно място, които трябваше да са с така приблизително еднакви размери и голямо челно съпротивление и още няколко фактора, които нямаха, трябваше примерно разхода на гориво се увеличаваше, не позволяваха наистина да се постигне един по-добър крайен резултат. Окей, примерно в завоите ти може с различното сцепление на автомобил 4x4 да си малко по-бързо. Когато горивото е повече, когато теглото ти е по-голямо, когато аеродинамиката не работи по същия начин, всъщност ти не получаваш добрия резултат. Може би най-силният автомобил с задвижване на всички колела беше един Lotus с задвижване от турбина, от Индианаполис още 67-8 година, който те опитаха 75 първа година и във Формула 1 на Монца, примерно, да се движат с него, с газова турбина на Прат и Уитни, с много интересна аеродинамична форма кола, но там пък проблема беше в гъвкавостта и в невъзможността ти да си силен в бавните завои. Значи направите, окей, в Индианаполис те за малко щяха да спечелят между другото състезанието, но в Формула 1 просто нямаше как да се случи. Постепенно всички тези проекти, тези концепции отпаднаха. И в момента не мисля, че нещо подобно може да бъде възприето отново. Пак от гледна точка на разходи, от гледна точка на разход на гориво, екология, разбирайте, и всичко останало. Сега факт е, че примерно едно евентуално участие на Ауди, за което почти сигурно вече знаем, че ще го има след 2026 година, може да е свързано с желание да вкарат Quattro система, вече от съвсем различно поколение от това, за което ви говоря преди малко, но не мисля, че ще се осъществи пак поради същите тези ограничаващи причини в момента. Модата е съвсем различна. Сега факт е, че в нормалните автомобили има много коли, които са задвижване на всички колела, без да им е необходимо, но това е една съвсем различна тема. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.